психофизическа готовност на децата. Какво е това? Аз съм живко и днес ще си говорим за психофизическата подготовка на децата. Психофизическа подготовка означава децата да имат изградени невронни връзки между тялото и ума, тоест .е. как да се справят в различни ситуации. Това се случва естествено, по естествен начин в игрите. Когато децата играят игри, живи игри. Бягат на улицата, на площадката, в училище, по време на физическо възпитание, по време на спорт, когато говорите на спорт, хубаво е да говорите на спорт, тогава детето придобива представа за физическия свят и вижда докъде са неговите граници. Какво може, какво не може. А ако нещо не може, а има желание да го може, Започва да полага усилия, за да може да го постигне. Не трябва, ако нещо не може да постигне, говоря в чисто материален план, примерно, вие веднага да му го осигурявате, ей така. Трябва да го накарате да се потруди малко, за да го постигне. И сега много хора наблягат на това, за мен е най-важно детето ми да учи, да има добри оценки. Добре, той е пълен отличник, примерно. То много учи. Вие ще го изпратите в невероятен университет. Обаче, знаете ли колко отличници не могат да се справят с живота? Не могат да се справят с живота, защото просто нямат психофизическа готовност да се справят. Психиката им въобще не е подготвена за реалния живот. Само четат книги, по цял ден играят само електронни игри, вие ще като около тях като пеперутки, правите каквото те поискат и те не могат да изградят своята готовност за живота. Психофическата готовност е заложена много в часовете по физическо възпитание и спорт. Обаче какво се случва? До четвърти клас, масово, поне по мое наблюдение, учителите минават е така часовете по физическо възпитание. Тогава децата трябва да се научат да бягат, да скачат, да знаят лява, дясна ръка, строй се, преброй се, в колонка, в редичка, да имат организационни умения, да знаят къде се намират в пространството. И когато от първи до четвърти клас това нещо не бъде изпълнено, от там нататък по-голяма част от тях стават тотал щета в физическия си свят. А ние сме физически същества. Имаме, разбира се, дух, ум, с който разсъждаваме, говорим, но общуваме със света чрез физическото ни тяло. И те са взаимосвързани. Човек трябва да чете книги, но трябва и да се движи. Затова да запишете детето си на спорт е много важно. Затова да кажете примерно, че аз предпочитам детето ми да си почива, нека да лежи или да играе електронни игри, защото мозъкът му ще е гръмне от учене, е по-вредно, отколкото да го заведете на спорт, защото натоварената психика се разтоварва с физическо натоварване. И това не е измислено от мен, не е измислено вчера, не е измислено онзи ден, така функционира света от край време. Така че замислете се много добре какво правите за вашите деца. Къде в света са вашите деца. От моя път, пак ще кажа, че виждам деца, които са на 9, 10, 11 годишни. Те нямат представа ляво, дясно кое е. Не могат да прескочат с два крака. Е такава височина едно женци Не могат да скачат въобще то тотално с Скачане с чували елементарна игра. Близа в чувал, той се претрепи. И аз предпочитам, водейки игри първо на деца, да не направя такава игра, защото просто ще паднеш и ще си щупи я носа, я главата, я нещо друго. А друго, състезателни игри, примерно на рожден ден. Работя като аниматор от 20 години, правим игри по рождените дни и като ми каже родител може ли състезателни игри? Казвам да, може, обаче всички деца са научени, че трябва да побеждават. Във всеки един момент то трябва да е победител. И как да стане, когато имаш 15 деца, да има 15 победителя? Тоест, трябва да ги научим, че получаваш победа, когато си положил нужните усилия. Един е първи, друг е втори, друг е трети и няма нищо лошо в това. А ако искаш да си първи, положи повече усилия. Защото извън семейството, където детето е цар и господар, за жалост, казвам за жалост, трябва детето много да бъде обичано, трябва много да бъде огриждано, но то не трябва да бъде цар и господар. И когато излезе от дома и там вече не е цар и господар, то не знае какво да прави. Не знае как да живее в този живот, защото е свикнало винаги да е номер едно. Но той ще е само тогава номер едно, само тогава, когато полага усилия за да бъде това номер едно. Ако отиде на спортно състезание, ще спечели само ако покаже най-добри качества. Дори на състезание по математика, по литература, на Олимпиади, където и да отиде, ще спечели само единствено, когато покаже качества. За да покаже качества, трябва да се е трудил преди това. Та, да, запишете децата си на спорт. Не им спестявайте физическата активност и не се притеснявайте, че. Нещо, кой е, знае какво ще се случи. Децата никак не са толкова крехки, колкото си мислите, че са. Изнежени, крехки ги правите вие, защото ние им давате възможност да се развиват нормално в живота. Когато им спестявате всичко, завръзвате им обувките, докато а, станат големи тинейджери, те няма да знаят тези пръщчета какво да правят. И за финал ще кажа, че съм имал човек на 20 плюс години, който 20 минути с тези две ръце, неговите си, които бяха, не може да завържи един елементарен балон. До това води това нещо. Карете децата си да спортуват. Научете ги на хранене, къде как да се държат, но най-важното нещо да се движат. Само единствено движение и четене може да направи един напълно завършен човек. В останалите случаи, пак ще кажа, пълно е с много хора, които са пълни отличници, дори някои с по няколко дипломи, много умни, но не могат да се реализират. Причината е, защото те имат знанията, но нямат психиката да издържат на натоварването, на напрежението, на състезателния дух, който живота изисква. Това беше всичко от мен. Аз съм живко. Гледайте и другите ми видеоклипове на тема Възпитание, Мотивация, Спорт.